Първата човешка база на Марс може да бъде построена по проект на българка от Варна. Историята след минути в По света и у нас. Започваме. Временно прекратиха акцията за прибиране на закъсалите туристи в Стара планина заради лошото време и липса на спасителни хеликоптери. Потвърди се, че сред тях има загинал. Те са били с екипировка, но само с котки, неопитни, подклъзнали са доста високо, парзалили са се по склонови, са се травмирали. Децата в яслите и детските градини, както и учениците от първи до четвърти клас, отутре се връщат към присъствените си занимания. Европа засилва мерките срещу разпространението на COVID-19. В кои държави въведоха драстично затягане и до кога? Това е По света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосиф. Второ денонощие е тежка спасителна операция в Стара планина. Планинските спасители са категорични, че ако имаше спасителен хеликоптер, шансът последната акция да приключи успешно и рано е бил реален. Само в първите два дни на новата година в Стара планина станаха три тежки инцидента с туристи, при един от които загина млад мъж. Заради лошото време спасителите не успяха да свалят загиналия турист, а операцията ще продължи веднага след като метеорологичните условия позволят това. Близо 9 часа планинските спасители вчера се бориха да спасят две групи туристи, пострадали по идентичен начин. Те са били с екипировка, но само с котки, неопитни, подклъзнали са доста високо, парзалили са се по склонови, са се травмирали. В спасителните акции участват близо 30 планински спасители от Ловеч и Троян. Теренът нагоре в планината е труден, а изкачването и слизането до Хиша Плевен отнема поне 3 часа в едната посока. В този случай само хеликоптер би помогнал за по-бързото спасяване на пострадалите. Все по-често са случаите, в които хората тръгват неподготвени, с недобра информация, къде отиват, какъв е терена, какви са метеорологичните условия. Това, че доста от случаите те нямат дори и планинска застраховка. Хеликоптера, точно тая болна тема, точно него го нямаме. Ако имаше такова транспортно средство по въздух, тук говорим в рамките на час до два, ние можеше да свалим пострадалите, а не да те да бъдат 9 часа. Новината за поредните инциденти с туристи в планината днес обиколи Априлци, където хората казват, че постоянно стават свидетели на предприемани походи в труднодостъпни местности, без хората да са подготвени за това. Горе всичко е лед. Нямаш ли нужната екипировка, подготовка, котки, такива неща, всичко е... То горе има сняг, който е стварден. Получила се една кора, много хлъзга, в резултат на което, така както и миналата година се случи, под Ботев връх починаха баща и син от Стара Загора, пак под Ботев. Неподготвени хора тръгват и бедата настъпва. За отговорно поведение на туристите, когато навлизат в планината, призова и кмета на Априлци, който става и неволен свидетел на един от инцидентите. Бъдете разумни и не превръщайте Априлци в портата към ада. Планинските спасители напомнят, че условията в планината са сурови и не бива да се подлъгваме по хубавото време в ниското. Очаквано засилен трафик, но без познатите етапи в последни от празничните дни. За два дни на 161 шофьори са отнети книжките за различни нарушения. В същото време обаче се наблюдава спад на броя на тежките катастрофи, ранените и загиналите спрямо същия период на миналата година. Антония Сокалинска е сега на главен път Е-79, за да ни покаже каква е ситуацията там. Здравейте, намираме се на един от най-натоварените пътни участъци в региона. Това е пътния възел край Благоевград, който свързва автомагистрала Струма с главен път Е-79. Позасили се трафикът в следобедните часове тук, но традиционните тапи и задръствания днес липсваха. Може да видите и зад мен, че към момента движението е слабо, а колите преминават нормално. По-натоварено беше в следобедните часове движението от Банско, като колони се образувах така в участъка между Симитли и Благоевград.
стандартно можем да обобщим, че денят премина наистина спокойно в региона. Ремонтни дейности се извършват на автомагистрала Струма при пътен възел Зелен дол. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци, а ремонтът ще продължи и утре. Шофьорите трябва да се движат с повишено внимание там. Иначе в рамките на два дни, 31 декември и 1 януари, пътните полицаи са издали над 5000 наказателни постановления. Най-фрапантното нарушение е засечено днес. Спрян е шофьор с 2,72 промила алкохол в кръвта. Подробностите вижте в репортажа на Деси Маркова. Леко интензивен трафик без задръстване и струпване на автомобили. Така изглеждаха големите артерии към столицата. Нашите наблюдения са, че поради многото почивни дни трафикът се разпредели равномерно между всичките тези дни. Над 400 полицейски екипа по пътищата в страната бдят през това денонощие за безопасното прибиране след празниците. Развалят ли ви празника тези проверки? Никак. Даже е по-добре. Абсолютно. Само за два дни на 31 декември и 1 януари са издадени над 5000 актове и фишове. За същия период 161 водачи са лишени от книжките си. Повече от 80 души са хванати да шофират след употреба на алкохол и наркотици. Като пример ще дам един случай от днешния ден. Около 11 часа на един от изходите от столицата при рутинна проверка е констатиран случай на употреба на алкохол от водач, като уреда отчел 2,72 на 1000. От пътна полиция отчитат спад на катастрофите в сравнение с празничното време в края на миналата година. 46 по-малко тежки катастрофи, 69 ранени по-малко и загиналите с трима. Седналите зад вулана днес пожелават. Да се спазват всичко и да няма никакъв проблем. Да карат внимателно. Да сме много разумни, да сме живи и здрави преди всичко. Контролните органи се надяват през новата година жертвите на пътя да продължат да намаляват. БДЖ посреща новата година с два нови локомотива, които са последен писък на технологиите. Аспарух и Тервел са първите нови машини за последните близо 30 години у нас. Сколко ще се намали времето за пътуване с тях? Вижте. Локомотивът Хан Аспарух е новата гордост на БДЖ. Машината е изцяло дигитализирана, а компютър управлява механичната част. Системите за сигурност са последно поколение. Визията е избрана след обществено гласуване. Печели проекта Green Force, който събира почти 10 000 гласа от всички 30 000 участвали в анкетата. За скорост 160, като за момента ще се движат с 130 км в час. Очаква се да се намали времето за пътуване към момента, като за момента пътуват до Варна и до Бургас по двете линии. Доста по-комфортни са, безшумни са. Машината вече си има и фенове. 18-годишният Христо е дошъл на Централна гара специално, за да се снима с Хан Аспарух преди композицията да отпътува за Варна. Просто си ми е мечта, нали? Да го видя и него. Христо споделя, че хобито му е да пътува с влак, а мечтата му е да стане машинист. Тази ми е на при сърце, другите професии не ми харесват нещо. Освен, че мога да видиш, нали, Искърското дефиле и другите дефилета надолу по България мога да видиш с ЖП транспорта. От БДЖ очакват общо 15 машини. За сега в експлоатация са Аспарух и Тервел. Останалите ще пристигат поетапно след февруари. Всички нови локомотиви ще бъдат кръщавани на български владетели. Върху всяка една машина ще бъде поставен QR код. Когато кодът се сканира с мобилен телефон, пътниците ще могат да получат любопитна историческа информация, свързана с владетеля. Любителите на железниците вече имат свои предложения. Това е цар Калоян и второто ми предложение е цар Иван Асен II. От БДЖ, освен нови локомотиви, очакват през новата година и повече пътници. През 2020 заради пандемията е отчетен спад от близо 40% на пътуващите с влак. Детските градини отварят утре. В училище се връщат децата от първи до четвърти клас. Над 700 родители обаче са заявили желание децата им да продължат да учат дистанционно. А родителски организации се обявиха срещу отварянето на детските градини и връщането на малките ученици в клас. Четвъртокласничката Мелани няма търпение да се върне в класната стая. Няма да съм пред компютъра. Ще съм начина с моите приятели. Вкъщи е по-трудно от училище, защото в училище се виждаме, госпожата пише на дъската. Майката на Мелани е в неплатен отпуск от един месец, за да й помага и да се грижи за по-малкия й брат. Вкъщи е някакъв хаос. Единия иска да играе, на втория му се налага и трябва да учи. И просто е трудно да се справя с двама вкъщи, затова предпочитам да отворя детските градини и училищата.
Според родителски организации, децата не трябва да се връщат в класните стаи поне до края на първия срок. Училищата са едни от основните звена на разпространение на коронавирус. Според противниците на присъственото обучение, връщането на децата в клас сега ще попречи на борбата с вируса. Вирусът ще се разпространи още по-бързо и още по-силно сред обществото и това ще попречи в известна степен на вакцинационната кампания. Учителите в 140 училище не се страхуват да се върнат в пълните класни стаи. Децата не ме притесняват, защото сме взели абсолютно всички мерки, за да се предпазим. Следим много строго за дезинфекцията, за реда в училище. Тук риска ни е сведен до минимум. Училището няма подадени заявления за продължаване на дистанционното обучение след 4 януари. Утре в класните стаи се връщат около 350 деца. Може би сме вече много по-подготвени за това, което ще се случва. Имаме си режими, които се разминават, децата да не се събират от различните паралелки. С маска или без в час, решението ще е на педагогическия съвет във всяко училище или на преподаващия учител. Нова доставка от ваксината на Pfizer и BioNTech. Тя пристига в София утре с самолет. От Здравното министерство информират, ваксината ще бъде разпределена до всички точки в страната в логистичен център. А днес са регистрирани 340 нови случаи на коронавирус при направени 2585 теста през последното денонощие. Положителни са малко над 13% от взетите проби. От направените тестове 1867 са PCR, а 718 бързи. Над 1100 излекувани, 40 починали. И в Европа, както у нас, вървят дискусии кога децата трябва и могат да се върнат в клас. Някои европейски страни, като Франция и Гърция, започнаха новата година с още по-строги мерки за превенция и удължаване на старите мерки срещу коронавирус. И в двете държави има вечерен час. Въпреки ограниченията в Германия, в ски курортите се получи струпване на хора и задръствания. Гърция удължава строгата карантина до 10 януари. Може да се излиза само за посещение на лекар, до аптека, за покупки и спорт. Мярката е превентивна, а целта е децата да се върнат на училище на 11 януари. В страната е в сила вечерен час от 21 часа до 5 сутринта. Не се променя и протоколът за влизане в Гърция. Маските са задължителни. Вечерен час и във Франция. Жителите на 15 департамента нямат право да напускат домовете си от 18 часа до 6 сутринта. Изключения са допустими по уважителни причини. Няма посочена дата за край на ограниченията. В Германия, която също удължи националната карантина до 10 януари, лифтовете и пистите са затворени. Но това не спря германците да се втурнат натам с падането на първия сняг, предизвиквайки задръствания и хаос на паркингите. Има глобени. Забраната не спря много хора да дойдат на ски пистите. Затова се налага да затворим пътищата, които водят до тук. В Белгия започна тестването на всеки пристигащ от чужбина. Пробите се взимат на основните летища и ЖП гари. Мярката цели да не се допусне грешката от миналата година, когато много връщащи се от ски курорти белгийци донесоха вируса у дома. На фона на растящия брой случаи на COVID-19 във Великобритания, повечето основни учебни заведения подновяват занятия още утре, а седмица по-късно и средните. Училищата са безопасни. Много е важно да се подчертае. Борис Джонсън съобщи, че 530 000 дози от ваксината на Оксфорд AstraZeneca са доставени в центровете за имунизация и отутре започва вакцинацията с този препарат. Зоран Заев коментира бъдещите стъпки за решаване на спора с България. В интервю за информационната агенция МИА, премиерът на Република Северна Македония посочва, че Скопие гради диалог, а не конфликт с София. Заев подчертава, че комуникацията продължава в посока намиране на решение. По думите му, двустранните въпроси не трябва да са пречка за европейските процеси, също както и изборите в България не трябва да пречат на изглаждането на двустранните разногласия. Зоран Заев очаква специалният пратеник Владо Бучковски, външният министър Бояр Османи и българският външен министър Екатерина Захариева да възобновят контактите след новогодишните празници. Към бъдещето на военната индустрия. Възможно ли е стандартна бронирана машина да се превърне в напълно автоматизирана и автономна система, движеща се без човешка намеса? Къде се произвеждат най-големите проследяващи радари в света, които могат да засекат дори космически обекти? Екип на БНТ беше допуснат в Департамента по роботика на Израелската аерокосмическа корпорация. Николай Минков разказва.
Патрулиране на вражеска територия, движение в конвой в градска среда или на открито, извършване на бойни операции без риск за човешки живот. С тези задачи успешно се справят автоматизираните и дистанционно управлявани машини на Департамента по роботика в Израелската аерокосмическа корпорация. Без шофьора, само с няколко механични и електронни модификации, този хамър се превръща в напълно автономна бойна машина. Полковникът от резерва Амнон Бен Иер с над 20 годишен боен опит в израелската армия обяснява как всяка стандартна машина може да бъде роботизирана. На първо място е платформата. Тя може да бъде всяко серийно произвеждано превозно средство. Върху нея ние монтираме камери, дневни и нощни, електрооптика, насочващи системи, лазерни радари, дори дистанционно управляеми оръжейни системи. В основата е разработения от нас блок, който взима решения, който управлява системите като спирачки, волан, двигател. Превозното средство може да се модифицира в два варианта – дистанционно управлявано или с високо ниво на автономност. Най-важното обаче е не придвижването, а това, че може да решава всички възможни задачи, които възникват по маршрута. Така при извършване на военни операции ние можем да намалим жертвите сред войниците. В момента Израел експериментира с напълно роботизирани машини за патрулиране по границата, които за сега не се предлагат на други държави. Аерокосмическата корпорация произвежда и едни от най-големите проследяващи радари в света. Обхватът на радара е хиляди километри. Следи сателити, космически отпадъци, орбитални апарати, балистични ракети и военни цели. 44 квадратни метра е системата. 120 тона тежи целия радар. Въпреки че е тежка, тя е мобилна и отнема само няколко часа с камион да бъде пренасочена на друга локация. Израел е готов да предложи на България различни модификации от тези радари, земно базирани или за нуждите на флота. Българка има решение за заселването на Марс. Варненката Калина Калчева от години търси отговор на въпроса как да бъде построена човешка база на червената планета. Работата е сериозна. Калина участва в конкурса на НАСА Марс 25 и е избрана сред полуфиналистите в конкуренция с екипи от цял свят. Ето коя е тя и каква е нейната идея. Предизвикателствата пред живота, какъвто го познаваме, са многобройни, когато си на Марс, казва създателят на убежището Калина Калчева. Температурните граници, те там са много резки, много широки интервали. После пясъчните бури, липсата на нормална атмосфера, високата радиация. Според Калина и екипа ти, убежището на Марс трябва да се изгради в пещера, която да осигури естествена защита от тежките условия. Структурата е проектирана като скелет от сплави, познати в ракетостроенето, покрито с надуваеми модули. И вътре в това пространство да се създаде, това е най-сложната част според мен, да се създаде една изкуствена среда, наподобяваща възможно най-много това, към което хората са свикнали. Калина Калчева разказва, че космосът провокира въображението и от малка. Дъщеря е на пилот. Интересите й са разнопосочни. Завършва дизайн във Варна и специализира архитектура в Германия. Но успява да се четае хобито с професията си в проекта за база на Марс. В ранния етап всъщност даже не беше и самата база. Просто си играех с форми, играех си с обеми. След като е допусната до полуфинала на конкурса на НАСА, Калина става част от Марс Юниверсити, като на всеки две седмици получава лекции, свързани с предизвикателствата на планетата. Дали Калина и екипа ти ще достигнат финала на състезанието, ще стане ясно в края на месеца. Предпочитам на Земята, да ти кажа. Но... поне за сега. Нищо не се знае. Сега, любимите детски анимационни филми са пълни с насилие и третират болката по неподходящ начин, оказва се. Оценката е на екип от канадски и британски психолози. Те установили, че персонажите в детските филми обезпокояващо често не проявяват състрадание, когато някой около тях пострада. А това, според тях, учи децата на същото и те мислят, че болката не заслужава помощ. Как да възпитаме децата си в доброта и състрадателност? Карина Караньотова разказва. Богатият избор от детски филмчета е превърнал телевизора в основен помощник за отглеждане на деца. На всички родители им се налага понякога все пак да остават децата да погледат детско, когато имат работа. Емилия Стоянова е педагог. Самата тя има две деца на 11 и на 7. Смята, че най-важното е да се погрижим за емоционалното здраве на децата. Да прекарваме повече време с тях. Просто колкото се може повече, да следим това, което ги интересува, да гледаме с тях филмчетата. Изследването открива 9 случая на умишлено причиняване на болка на всеки час. Според специалистите обаче, ако родителите коментират видяното с децата си, вероятността да развият грешна ценностна система е много малка. Просто да ги питаме.
какво виждаш, интересува ли те, какво те вълнува, защо смяташ, че този герой реагира или не реагира добре, защо смяташ, че не е прав, как би реагирал една добра ролева игра или дори смяна на ролите. Именно емпатията е нещо, на което трябва да обръщаме внимание и нещо, което липсва в някои филмчета. Експертите, провели изследването, установили, че персонажите от мъжки пол изглеждат по-издръжливи, но и околните не проявяват съчувствие към тях. В над 41% от случаите те дори не получават каквато и да било помощ или емпатия. Това, което децата не разбират до определена възраст, е тази позиция, мястото на другия. Тоест, то наистина не може да се постави на мястото на другия емоционално и поради тази причина е важно да се обяснява, да се говори. След определена възраст това ще се случи. То ще започне да чувства състрадание. Кауян е първокласник, обича да гледа телевизия, но му се позволява за малко и в компанията на цялото семейство. Еми, в принцип, преди гледахме много, но по едно време започнах да много да ми мигат очичките и затова започнахме по-рядко да гледаме. Добрите герои ги дават по-много и те се опитват да освобождават, а не да затварят. Насилието е част от живота ни и не може да бъде скрито или игнорирано. Има го навсякъде, напомнят специалистите. Малко прекомерно се демонизира това, цялата тема, свързана с насилието в филмите, детските и в видеоигрите. Смятам, че това е едно понякога удобно оправдание, да се каже, ето за това днешните деца са такива. Така че независимо от детските филмчета пълни с агресия, при възпитание с любов, търпение и емпатия, шанса да отгледаш лош човек е малък. А след като разцъфтяха кокичетата и игликите навън, синоптиците твърдят, че през януари все пак зима ще има, с сняг и ниски температури. Ева Кикерезова е при нас. Кога да ги очакваме? Здравей! Добър вечер! След слънчевото начало на новата година, още утре в първия работен ден ни очаква облачно и дъждовно време. В областите Видин, Монтана, Враца, София област, София град, Пазарджик, Пловдив и Кърджали е обявено предупреждение от първа степен код жълто за опасно количество на валежите, а в областите Смолян, Благоевград, Кюстендил и Перник предупреждението от втора степен. Там валежите могат да достигнат до около 60 литра на квадратен метър, а над около 1700 метра. Дъждът ще премине в сняг. Кога дъждовете ще спрат и още за времето, след минути в прогнозата за времето. Благодаря. Спорта е с Нора Шопова тази вечер. Следва българската киновечер по БНТ 1. Представена от Юрий Дачев с една от класиките на българското кино. А ти знаеш ли, че... Да, знам. Да ми канят за всички, които имат страшни очи за любими български филми. След малко по Българската национална телевизия. Довиждане. Приятна вечер. Thank you.